В емисията ще видите. Повторение на ужаса в Ница. Германия в шок, след като камион се вряза в коледен базар в Берлин. Убийството на руския посланик няма да попречи на отношенията между Русия и Турция, заяви Сергей Лавров. Бургаската търговско-промишлена палата връчи годишните си награди. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0, аз съм Наталия Ведесян. Германия е в шок след снощната атака, която повтори сценария от Ница преди няколко месеца. Полицията обяви официално, че нападението с камиона, който се вряза целенасочено в берлинския коледен базар, се категоризира като предполагаема терористична атака. Инцидентът стана вчера вечерта около 20 часа и 20 минути местно време, като на коледния базар по това време е имало най-много посетители. Освен убитите 12 души, близо 50 бяха ранени и са в болници, като някои са в тежко състояние. Камионът, врязал се в тълпата, е бил с полска регистрация. След нападението мъж се опитал да избяга от местопрестъплението, но е бил задържан. Предполага се, че от Афганистан или Пакистан и е пристигнал като беженец в Германия в края на феврари тази година. За сега се работи по идентификацията му. 37-годишният полски гражданин, който бе открит мъртъв в шофьорската кабина на камиона, не го управлявал към момента на врязването му в множеството, заявиха властите. Той е един от 12-те жертви, идентифицирани до момента. Работи се по версията, че полякът може би е бил убит от пакистанеца, който след това се врязал в тълпата на коледния базар с камиона, пренасял металургични материали от Италия. В Берлин вече е организиран мемориал в памет на загиналите. И още една стрелба в Европа. Трима души бяха ранени в швейцарския град Цюрих с нощи, съобщават местни медии. Властите съобщиха само, че инцидентът се е разиграл в мюсюлмански молитвен център. Турските власти идентифицираха убиеца на руския посланик в Анкара Андрей Карлов. Това е 22-годишният Мевлют Мерт Алтънташ, полицай от силите за борба с масовите безредици. Нападателят работил в полицията от 2 години и половина. Поръчителите на убийството на руския посланник в Турция няма да успеят да подкопаят процеса на нормализиране на двустранните отношения. Това заяви руският министър на външните работи Сергей Лавров. Турският му колега Мевлют Чавушоглу заяви, че целта на покушението е била да провали уреждането на конфликта в Сирия. Турция и Русия обаче няма да допуснат това, подчерта той, пристигайки с нощи в Москва. Руският премиер Дмитрий Медведев и турският му колега Бинали Йылдырым също са обсъдили убийството на Андрей Карлов в телефонен разговор, като Медведев заявил, че убийството е причинило извънредна ситуация в международните отношения. Междувременно Сирия осъди убийството на руския посланник. Убиецът му посочи като една от причините за покушението ситуацията в северния сирийски град Алепо. Тази терористична атака показва необходимостта от борба с тероризма, заявиха от Сирийското министерство на външните работи. Неизвестен нападател е открил огън край входа на Американското посолство в Турция. Няма пострадали при инцидента. Мъжът, въоръжен с пистолет, е бил задържан от турската полиция, която разследва случая. Заради инцидента днес Съединените щати обявиха, че затварят дипломатическите си мисии в Турция за един ден, а интервютата за издаване на американски визи са преместени за други дати. Двамата машинисти са арестувани и обвинени за тежката катастрофа в Хитрино. Димитър Михнев и Радослав Петков са обвинени за умишлено нарушаване на правилата на движение и причиняването на смърт по непредпазливост на 7 души, както и различни телесни повреди на 26 души. Третият машинист за сега е свидетел, очакват се още обвиняеми, съобщи говорителят на главния прокурор. Влакът е влетял на гарата в Хитрино с 2 пъти по-висока скорост – 78 км в час при 40 км в час ограничение, показала експертизата, а искри от запалена печка станали причина за фаталните взривове. За днес е планирана да приключи и операцията по изправене и доизточване на горивото от последната и най-опасна цистерна. След като бъде изправена, горивото трябва да бъде доизточено до безопасен минимум, след което тя да бъде натоварена и изведена от населеното място. Едва след това ще бъде задействан планът, който е съгласуван с общинското ръководство на Хитрино за пускане на хората обратно в селото.
Няма да има правителство с мандат на реформаторския блок. Отиваме на избори. Това обяви заместник-председателят на ГЕРБ Цветан Цветанов на извънреден брифинг след проведените консултации. Ние винаги сме залагали, че трябва да има принципно съгласие, но мога да кажа, че има определени различия, по които не може да стигнем до консенсус. Не сме в състояние да съставим правителство, заяви Цветанов. Окончателно. 2 януари до година ще бъде почивен ден. Това стана ясно след като депутатите гласуваха на второ четене поправките в Кодекса на труда. Така занапред, когато празниците се падат през уикенда, то за неприсъствен ще се счита първият и или втория ден от новата седмица. Ужесточен спор между общинари и таксиметрови шофьори се разгоря пред дома на нефтохимика в Бургас по време на редовното заседание на Общинския съвет в града. Близо 50 таксиметрови шофьори протестираха срещу въвеждането на новия годишен данък от 660 лева, както и срещу непроменената минимална цена на таксиметрова услуга в града. С протестиращите се срещнаха членове на Транспортната комисия към Общински съвет, които обясниха, че патентът е законодателна промяна и не се очаква сумата му да бъде променена. Сега вече, когато са изтекли всичките срокови, идвате тук и протестирате. Ако го бяхте обжалвали и ако съда беше решил, щеше да падне този патент и щяхте да останете на 300 лева. Дадени са жалби, обаче ви пак си продължавате. Защо трябва да ме обжалвам? Аз не съм прочела нито една жалба. Не знам кой е. Подкажете ми един човек, който е подал жалба. Таксиджиите посочиха, че са принуждавани да преминат в сивия сектор. Според тях, виновни за протеста са съветниците, които не са се вслушали в молбите им данъкът да бъде намален на 400 лева. И да го искат както другите данъци до края на годината, ако може не, както сега, за да не издадат разрешителни от 1 януари да сме законни таксиста, те го искат предварително до края на годината. Ако не се изпълнят вашите желания... Продължаем с протести и стачки. Ако трябва, ще затворим града. Ако трябва, няма да работим и това е. Просто вече няма на къде да мърдаме. Просто оставаме без пари, храним семейства, не можем да свързваме двата края вече. Между двете страни се разгоря ожесточен спор с реплики на висок глас. Сред исканията на протестиращите бяха повече стоянки и разрешения за шофиране в бус лентите. Данъкът при придобиване на имущество, подарение и по възмезден начин се повишава от 2,5 на 3%. По този начин бюджета на общината за следващата година ще се увеличи с още 2 милиона лева. Тези промени бяха приети на днешното заседание на Общински съвет Бургас. Данъкът при възмездно придобиване на имущество е вид налог, който се заплаща при покупко-продажба на недвижими имоти и автомобили, като купувача заплаща 3% данък от стойността на сделката. 70% от сделките през миналата година, извършени в град Бургас, са от не граждани на нашия град. На нас е необходимо да се изгради инфраструктура, да се изградат околните прилежащи пространства край жилищни сгради, до освояването на нови терени за строителство. От общината са категорични, че повишението на местния данък няма да се отрази негативно на пазара на недвижими имоти. Тъй като ние направихме среща с всички фирми, които се занимават с недвижими имоти, и всички те ни отговориха, че всеки един купувач никога не им е поставил въпроса относно възмездния данък. Оказва се, че във всички големи градове и морски общини данъкът за придобиване на имущество варира около 3%, като стойността му в Бургас е била най-ниска. По-високи данъци за 2017 година и за жителите на община Камено. Увеличението обаче е минимално и общината отново остава с най-ниските налози в цялата област. Години наред община Камено има най-ниските данъци в цяла Бургаска област. И сега увеличението няма да бъде усетено от гражданите, тъй като и данъчните оценки на имоти са изключително ниски. Причина за повишението на налозите е общината да продължи да финансира голяма част от социалните и културни дейности. Събираме около 440-50 хиляди данък на движими имоти. Даваме на социалния патронаж някъде около 150 хиляди на година. Даваме за пенсионерски клубове, клубове на инвалида, клубове на диабетика, на тракийски дружества, футболни клубове и така нататък. Към 100 хиляди лева. Значи вече станаха 240.
Даваме за осветление на Камено 250 хиляди, станаха 490. Оттам имаме дофинансиране заплати, някъде още около 200 хиляди на година. Иначе виждате, че едното с другото не се вързва, те просто ни остават пари за капиталова програма да се инвестираме ние. В същото време от община Камено са категорични, че ще продължат политиката си към неизрядните данъкоплатци. Следващия момент е, значи, които са до 5 години, които са и бихме изтървали давностния срок, направим се пускат актове. Ако не отговорят на нашите актове, не сключат споразумение или не си платят данъците, ги даваме на съдия изпълнител, които бяха с по-малко, около 3 години, им пуснахме съобщения за данъци, защото предполагаме, че някои от тях може да не са, да са забравили или нещо. Някаква причина да имат. След което пак актове, ако не се внесат данъците и съдия изпълнител. Община Камено е една от първенците в България по събираемост на местните данъци и такси. Очакванията са, че за следващата година тя да достигне 100%. Навръх християнския празник Игнажден беше открита стая на доброто в детска градина Надежда в комплекс Меден Рудник. В нея децата ще изучават религия. Тези икони с благодата на Пресвития Дух, чрез бръснане с тази светена вода в името на Отца и Сина. С тържествен водосвет бе осветена новата учебна стая в детска градина Надежда. Естествено, децата на това място ще се обучават за това кой е Исус Христос, коя е Света Богородица. Ще се научат как да се молят, ще се запознаят с истината на православната вяра. Новата стая е в битов стил, като по стените са закачени икони на Исус Христос, Дева Мария и други светци. Тук децата ще изучават религия и ще се обучават на българските традиции и обичаи. И целта е децата да научат каква е нашата религия и да станат по-добри, да научат какво е това добротата. Както започнаха занятията от началото на октомври, децата се записват все повече и повече, което значи, че им е интересно. За новата стая като подарък децата получиха иконата на вяра, надежда, любов и майка им София от името на община Бургас. Днешния хубав ден, Игнажден, се радвам, че в детска градина Надежда се открива една стая на доброто. Виждате колко е хубава, колко е уютна и предразполага към изучаване на християнските традиции и ценности. Тук децата наистина ще могат да усвояват ценностите на православието и да научават много добри неща, да се научават да бъдат добри. Директорът на дирекция образование Веселина Таралова им пожела успехи по нови учебен предмет, който ще се въведе в детското заведение. И понеже тук е страшно хубаво, искам да ви пожелая по-често да отсядате тук в тази стая, да можете да направите така, че цялото ви сърчице да поеме много-много доброта, която да раздавате на всички. В часовете по религия ще се обучават над 100 деца. Малките възпитаници на детска градина Надежда вече знаят кой е нашия Бог и какво празнуваме на Рождество. И какво празнуваме на Рождество Христово. Кой е Исус Христос? Дядо Божий. А кога се е родил Исус Христос? На Коледа. Малките възпитаници на детската градина бяха подготвили и празнична програма, която представиха пред гостите. За пореден 25-ти път Бургаската търговско-промишлена палата връчи своите годишни награди на фирми и организации, дали своя принос за развитието на регион Бургас. Критериите за номинации през 2016 година са съобразени с приоритетите на Европейската комисия за текущия програмен период до 2020 година и по-специално с програмата за заетост, растеж и инвестиции. Няма сфера на икономиката, в която нашите предшественици да не са оставили своя знак за качествена работа. До сега, като се започна от земеделие, индустрия, занаяти, пристанища и складове, панири, изложения, създаването на фондови и стокови борси, естествено професионалното обучение и образование, каза председателят на Бургаската палата Цанко Иванов. Ние имаме критерии за наградите. Това са количествени и качествени критерии.
и преди всичко признанието на колективите. Понятието корпоративна социална отговорност също има при нас значима тежест. И така, тези, които са постигнали ръстови в обемите, в иновациите, в технологиите, които са назначавали, а не уволнявали хора, тези имат предимство. Отраслите, всички отрасли, промишленост, търговия, транспорт, строителство, които са характерни за Бургас. Председателят на Българска търговско-промишлена палата Цветан Симеонов изтъкна важната роля на палатите за развитието на предприемачеството в България и признанието, което получават в международен план. Той обърна внимание, че Българската търговско-промишлена палата със системата от 28 регионални палати е доказала своята активна роля на областно, но и на международно ниво. Българска търговско-промишлена палата и системата й са способни да дават услуги на своите членове, и това е тяхното предимство пред всички останали работодателски организации по целия спектър от услуги, от създаването на фирмата до приключването на която и да било сделка, включително и случаите, които има спор. Всичките тези етапи са повече или по-малко дигитализирани, но навърха в това нещо е акредитацията на системата на Българска търговско-промишлена палата от Международната търговска камара в Париж. Председателят на Българска търговско-промишлена палата отбеляза още, че за добрата си работа в защита интересите на бизнеса, Бургаската търговско-промишлена палата е отличавана многократно с високи награди. В номинациите тази година са поощрявани конкретните резултати, постигнати в регионалната икономика. Освен за постиженията си в развитието на региона, бургаският предприемач Бенчо Бенчев бе награден за високо ниво на корпоративно-социалната си отговорност. Предполагам, че начинът по който работи с моите подчинени и с обществеността в Бургас и въобще в България, знаете, че много хора съм помагал. Даже сега се връщам от Югославия. Моята фирма празнува хората в Югославия. 3 дни бяхме там. Опитам се да доставя на хората това, което другите не могат да го доставят. Все пак в тия трудни времена и те да изпитат някакви нещо добро от този живот в тази държава. Моята фирма е на 25 години. Това мероприятие за 25 път се провежда, може би някакъв знак, или не знам защо му отличиха, случайно ли стана, но аз през тези години съм нямал проблеми с държавата и с политиците, но аз говоря общо за държавата. Ще виждам как нещата вървят надолу. Какво остана в държавата? Откровено да се каже, останаха земеделието, търговията, до някъде нали, услугите, туризма и обществените поръчки, за жалост, което е цинично. Въпреки държавата обаче, има български фирми, които успяват да се развиват. Наградите на Търговско-промишлената палата тази година бяха връчени и по критерии за принос на фирмите за въвеждане на добри практики и иновационни решения в производството и управлението, както и за активна инвестиционна политика. Коледен концерт на гимназията по романски езици Георги Раковски се проведе в операта. Учениците представиха пред публика приказна история за модерния начин на празнуване на Коледа. Сценарият е написан от ученици на елитната гимназия. Коледната приказка, представена по сценарий на Кристиян Димитров, Малена Сотирова и Николета Тотешева, разказва историята как на Снежанка и е писнала от отбелязването на традиционната Коледа. И попаднала в една ситуация, тъй като дядо Коледа наистина вече е безпомощен и не може да се справи с нейните капризи, я праща на почивка. Но тя бива отвлечена и съответно избрана за съпруга на туземският син. Радостното е, че след редицата приключения и препятствия, накрая Снежанка разбира, че по-хубаво от традиционната Коледа няма. Самата тя осъзнава много по-късно, че мястото ѝ е пред дядо Коледа и там, където всъщност традиционно посрещаме и подаряваме подаръци. И всички деца, които получават, имат нейната необходимост така да се видят с нея. Точно това искат да ни покажат учениците чрез театралната си постановка. По-хубаво на Коледа с семейството и приятелите няма. Ние сме в ролята на туземци, които отвличат Снежанка за сължение за сина на вожда Кимбо.
че традициите са много важни, че искаме да вкараме също и много смях в републиката и че традиционната Коледа е най-хубава без новите вмъквания сега по икон подаръците, както са си раздавани по принцип. В спектакъла бяха включени модерни танци, които забавляваха публиката в залата. Специални гости на коледния концерт бяха възрастните хора от дома Анка и Цвета Върбанови, които учениците от гимназията по романски езици редовно посещават. Малки коледари зарадваха общинарите по време на редовната сесия на Общински съвет Бургас. Спишна програма от песни и танци, 10 малчугани от предучилищната група на детска градина Рам Василев поздравиха местния парламент по случай предстоящите коледни и новогодишни празници. След като децата нарекоха за здраве и берекет, те получиха турбички с лакомства и пари. Малки коледари и сурвакари от целодневна детска градина Слънце, град Камено, поздравиха общинското ръководство. Гости на тържеството бяха представители от Лукойл Нефтохим Бургас. Празникът в сградата на общината бе по повод идващите коледно-новогодишни празници. Децата бяха подготвили богата програма с стихове, песни и танци, посветени на Святата нощ, Христовото рождество и трепетното очакване на добрия белобрат старец дядо Коледа. Кметът на община Камено и гостите от Лукойл Нефтохим пожелаха на децата да бъдат здрави, щастливи и любознателни. Най-вече да сте живи, да сте здрави, все така усмихнати, много да учите, да радвате вашите родители, вашите учители и да бъдете до някое време, ние да караме нашите внуци да вас урмакат вас тук в местото. Благодаря. За това чудесно тържество, което направихте, в мен остава убедеността, че бъдещето на Камено е в сигурни ръце след тези вдъхновени изпълнения на новите хранители на българските фолклорни традиции. Децата представиха коледарски песни и обичая сурвакане. Пазителят на народната музика Хор Трепетлика отпразнува с грандиозен концерт 20 години от създаването си. Любителите на фолклора имаха възможност да видят и чуят най-доброто от талантливите хористи. Създаденият през 1996 година хор започва дейността си едва с десетина изпълнители. Към днешна дата броят на хористите вече е над 50. Всичките пазят традиционния фолклор от всички области на страната, но най-вече от региона на Странджа и Тракия. През годините хорът печели много национални и международни конкурси. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!